Пламен Петров, футболист на Скара Бира, при отсъствието на капитана. На капитана Ивайло Малджански. Видяхме Ивайло Данчев, не му взехме вече интервю, той се представи добре. Коментара ви с добоя, първи добой, съжаление загубихте мача, но все пак ви ще стоях добре на терена. Ние загубихме от един от най-добрите отбори в лигата. Мисля, техните играчи са с клас над нас. Давахме каквото можеше, опитахме се. Но толкова са ни силите на този етап. Надявам се с другите мачове да радваме тия хора и да се представим по-добре. Целта, която имате пред отбора си, винаги е била се заболяват, а не случва ли с това нещо? Ми да, до някъде противника беше прекалено силен, така че забавлението до някъде прилича на опълченците на Шипка. Обаче, общо взето, сме доволни от нашата игра. Имахме положение. При отсъствието на капитания Ивайло Малджански, ще заверете ли сега отбора да пие биричка и скара? Значи това си е традиция. Това е въпрос, който не трябва да създава нашия отбор. Ние банкет са ни повече от мачовете, от официалните ни мачове. Няма да ви питам за целите в лигата, но ще ви попитам какви са ви целите и какви са още очаквания за предстоящото ви участие в Лига България на Бургаси по мини футбол. В Лига България миналата година имах честа да идем до София да видим отборите. Смятам, че турнира много силен. И се надявам, ако може да преодолеем един отбор за нашия успех. На скучерата група? Да. Това е най-равното, да. Така, последното, което ще ви попитам, какво ще пожелаете на всички състезатели, които взимат участие в промоторската лига по мини футбол в началото на сезон 2016-2017 година? Фейерплей, по-малко викване по реферите, да се дава повече шанс на съдиите да свират, да няма напрежение, без контузии и красив футбол. Това, че техният отбор винаги се забавлява на терена и е за пример за всички отбори в Мокър Стали по мини футбол. Дай ме да се да се подчерпи сега с матча. Честито. И успех за напред. И само така фер преди играта. Благодаря за наградата.